бизнесът в протестна готовност, защото трябва да почака за компенсации заради скъпия ток, въпреки че депутатите и Министерския съвет одобриха помощта заради близо 60% по-скъпата електроенергия през юли. Причината, процедурата трябва да бъде одобрена и от Европейската комисия. Сега на пряката ни линия е заместник-председателят на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация Веселин Налбантов. Здравейте, господин Налбантов. Здравейте на вас и вашите зрители. Протестна готовност. Готови ли сте? Вече и за кога се готвите? Да. Само този анонс може да направим. Сега не е много хубаво непрекъснато да ревем, да плачем, да в момента хората трябва да изидат на протести, когато са недоволни от нещо. Това, което стана с тази енергия, с това електричество и това забавене, убива тотално нашия бизнес и не само. Цялата страна, цялата индустрия страда от това недоразумение. Тук искам да кажа, бяха адекватни депутатите, взимаха едно бързо решение, но до тук необяснимо е защо трябва да чакаме разрешение от Европейската комисия, независимо, че сме в този съюз, прекрасен, но все пак бизнесът не може да издържи. Ние получаваме с един месец закъснение плащанията, освен това направили сме такива предварителни записвания, договорите са сключени отдавна и не можем да мръднем с една стотинка нагоре. А това с тези плащания сега, те направо обличат на фалит. Сега, моля ви само да ме чуете за секунда. Връщам ви към първия ми въпрос. Кога излизате на протест? Конкретна дата, намерение имате ли? На 27-ми, значи събрахме се бизнеса в Слънчев бряг, няколко организации има в Слънчев бряг, както така. Всичко е подвела България. Тук всички се разбрахме и сме единодушни. На 27-ми затваряме пътя Бургас-Варна. Това ще създаде дискомфорт на много отпочиващите, в цялата държава ще се отрази, но ние няма на къде повече да чакаме. Включително и на вас и ще се отрази, нали си давате сметка обаче? Категорично ще се отрази. В момента сме пълни, живееме едно хубаво лято, не е толкова лошо, но с тези сметки не можем да останем доволни и щастливи от това, което се случва. Сега, с някой говорите ли на ниво Министерски съвет, например, въпреки че до сега днес очакваме новия Министерски съвет да бъде представен, служебен такъв, но до момента имахте ли разговори поне с някого от кабинета Главчев? От юли месец е проблема. С кабинета Главчев не сме говорили, само уведомен нашия министър, но той нищо не може да свърши. Говорили сме с депутати, не искам да ги назовавам по имена, известни, отговорни и мога от кои така, политически сили поне? Почти от всички политически сили, без БСП. Не знам те дали са били съпричастни, имахме среща в парламента, взима се всичко това. Доволни сме от това, че има чуваемост. Надяваме се, че тези хора, които се погрижиха, застанаха зад нас и ние също ще се погрижим по време на изборите. Но това няма да бъде последния протест, искам да кажа. За да стане ясно на нашите зрители, след малко ще ви върна на протеста и конкретната дата 27 август, за да стане ясно обаче друго. Говорили сте с министра на енергетиката, казвате от него нищо не зависи. Говорили сте с парламентарни групи в Народното събрание, казахте, похвалихте ги, между другото рядко се чува така похвала към депутати, че са взели някакво решение, обаче трябва да се съобразява това решение, да се изчака решение на Европейски съюз. Всъщност, кой може да ви помогне в тази ситуация тук у нас? И срещу кого адресирате, към кого адресирате своя протест тогава? Към старото и новото правителство и към всички депутати. До всичко това, което пожелателно се случи, че ще ни помогнат. Но тук виждаме някакво разминаване между институциите. Не си говорят, не се работят и не работят както трябва. Как може да бъде решен този проблем и да ви се изплатят компенсациите? Кой може да вземе това решение? Депутатите ли или Министерския съвет? Да. Ще ви кажа. По наша информация, в този фонд има пари гласувани. И няма защо да питат Европейската комисия, за да решат въпроса. Има около 240 милиона, така се мисли, дали е така, някой от тях трябва да каже. И това не е държавно. Въпросът е дали е държавна помощ. Не. Не може да бъде да тълкуват това действие като държавна помощ, защото това е за цялата ни индустрия, не е за определен отрасъл да се счита като държавна помощ. Нещата са очевидни, очевадни и някой трябва да има по-голяма смелост да тропне малко и на европейската маса.
Добре. И можете ли да ми кажете всъщност каква е цената на тока за бизнеса сега, август месец? Има ли промяна от месец юли? Ами аз всяка вечер следя цената на тока. След 19 часа цената от 220-30 лева скача 700, 800, 900, 1000 лева. Но в туризма целият отрасъл работи много енергоемки, защото не можем по никакъв начин в цялото денощ ни работим на all inclusive да спрем който и да е отдел. Работят климатици, чилъри, кухни и така, че няма никаква възможност да направим някакво спестяване на енергията и да не работим в определен момент. Това е очевадно на всички. Разбирате ли, от 220 да скача на 1800 лева енергията. И просто непонятно ми, аз съм лаик, не мога да обясня защо, но ми изглежда непонятно. Едно нещо, което работи на 220, да скача на 1800 и в един момент, видите ли, трябва да плащаме ние. А добре. Парите отиват на друго място. На 27 август затваряте пътя Бургас-Варна. Казахте, че това ще удари и по самите вас като бизнес в този летен сезон. Но ние ще проследим, разбира се, вашата протестна демонстрация. Каква ще бъде реакцията вече, вероятно, на новия служебен кабинет. Благодаря ви, Веселин Налбантов, заместник-председател на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. А сега продължаваме разговора с енергийния експерт Антон Иванов. Здравейте, господин Иванов. Добър ден. Чухте, вероятно, разговора ни с господин Налбантов, нали така? Да. Има ли основания бизнеса да иска компенсации за месец юли и вече да влезем във вашата експертиза на какво се дължат тези скокове в цената на електроенергията? Вероятно е обяснимо през, не знам, световните пазари, нямам представа, вие ще кажете. Не съм експерт, затова сме ви поканили. Винаги могат да се намерят основания за недоволство. Наистина имаме силен ръст на цените, особено в часовете, вечерните часове. Тогава наистина хотелиери, ресторантьори, те са под тежък натиск, ценови натиск, но това не се отразява тази ситуация по един и същи начин на целият бизнес, на цялата индустрия. И там вече възниква проблема, тъй като трябва да се докаже пред Европейската комисия, че всички в индустрията са засегнати от ценовия скок. Дори преждеговорившия спомена, че през деня цените се задържат около 200 лева, което са едни нормални цени. И имаме проблем само с вечерните часове. Така че доказването, че всички в индустрията са затегнати и сте в критично състояние, вече е по-дълъг процес и по-дълъг разговор. Добре, а по отношение на цените, на какво се дължат обикновено тези скокове в цените? Чисто експертно, ако трябва да обясните. Ами, сега цените са следствие на високите температури, основно. Разбира се, има геополитически фактори, като цените на нефта, на международните пазари, които се повишава, но това има по-слабо влияние. Основно са високите температури, които затегнаха нашия регион общо и които бутат цените на енергията нагоре, особено в вечерните часове, когато не работят фотоволтаичните централи. Когато работят фотоволтаичните централи, имаме едни по-поносими, по-ниски цени, но вечерните часове няма с какво да бъдат компенсирани и се пускат скъпите енергийни източници. У нас това са въглищата, а при съседите това са централите на природен газ. Има ли какво да направи властта? Визирам политическия кабинет, визирам служебния кабинет, който очакваме да бъде съставен. Ето на 27 август предстои протест, който ще бъде адресиран към властите и към законодателната, депутатите и към изпълнителната, Министерския съвет. Цените се определят от правилата на свободния пазар и то общо в Европейския съюз. Регионални са цените и ние не можем да влияеме на тях. Макар че в България бяха пуснати допълнителни мощности,
Въпреки това нямаме промяна в ценовите параметри, т.е. ние не може да маневрираме с допълнителни мощности или с допълнителни доставки на пазара. Това, за което се говори, са помощи. Помощите се решават по друг начин. А сега, когато днес говорим за това, че са сключени договори преди една година и не могат да бъдат променени, ясно е, това е някакво заварено положение, но бих апелирал сега да се помисли за договорите, които се сключат за до година, защото гарантирам, че до година отново ще имаме ръст на цените на електрическата енергия през лятото. И ако водим същия разговор, означава, че не можем да си извадиме поуки от нормалните движения, ценови движения, които ги имаме сезонно. Това беше и миналата, и по-миналата година. Така че такова сезонно движение на цените ние го наблюдаваме и през зимата, и през лятото. Добре, благодаря ви, господин Иванов, за този разговор. Тепърва ще видим каква ще бъде реакцията на властта. Визирам и Народното събрание, което ще продължи да работи до изборите, но и евентуално новия служебен кабинет, който пък очакваме да бъде оповестен днес след броени минути, буквално по-малко 10 минути, и би следвало да стартира срещата в президентството между президента Румен Радев и служебният избран за служебен премиер човек. Това е госпожа Кожарева, която да представи състава на Министерския съвет. Разбира се, такива са очакванията. Допуска се и хипотезата, която е с доста по-ниски проценти, всъщност тя да се откаже в последния момент, но на база на фазата на разговорите, които текат с различните министри, по-скоро експерти, анализатори, наблюдатели, политически се обединяват около това, че в 11 часа ще имаме нов състав на служебен кабинет, който ще бъде обявен при президента Радев. Антон Иванов беше това, експерт енергиен, с когото разискахме тази тема. Ще видим обаче дали този проблем ще бъде разрешен, дали бизнесът изобщо ще вземе своите компенсации за месец юли. Сега следват новините и прогнозата за времето.